Емил? Здравейте, пичове и фенки на младежкото предаване Teen Club на телевизия Рома. В днешното предаване, което е 54-то поред, аз и нашите гости в студиото ще си поговорим за проблемите и интересите на един тинейджър от 21 век. Нещо по-конкретно. Ще говорим за интереси и проблеми в училище, за интереси и проблеми свързани с купони, с развлечения, с цигари, алкохол, дрога и така нататък. Въобще ще говорим за много неща, обаче след малко. Сега започваме, знаете, че традицията в нашето предаване нашите гости да кажат по няколко думи за себе си. И така започваме. Кой да е пръв? Пичове. Добре, окей. Значи кажи как се казваш, къде учиш, кой клас и така нататък. Аз съм 8 Б клас, казвам се Милия, уча в училище Писков Софроен Врачански. А през свободното време какво правиш? Чувам музика, отивам на дискотека с приятелки. Ок, Митак. Аз съм Митака, уча в МГ-то, 9 клас, по-друго мога кажа. Извинявай, говоря микрофон сам. Много ми се промени отношението към циганите, както дойдох тук, изобщо обкръжението, много мили хора, аз изобщо не ги смятах за такива. Това е. Преди това как е било? Преди това много имах някакви впечатления такива, че те не са много добри хора, че само гледат се за да се сбият с тея, нищо друго само. И за толкова кратко време се успя да се промени така отношение. Да, това най-много се промени, когато в моя клас имах един съученик, който така от младсинствата, нали? И видях, че той може, че те са много по-свестни хора, отколкото аз ги смятах. Ами, аз съм Илян, уча в професионална гимназия град Видин. На 17 години съм. През 11 свободното клас. време? Ами, слушам музика, брейкденс. Йоу. Йоу на всички негри. Аз се казвам Хари, уча в град Брегово, 11 клас съм. През свободното време обичам да движа нещата с тези негри тук, където ги виждате. Обичаме да се заиграем малко така, баскет, това, такива работи. Не, тук отзад има една топка, може да вземеш после. Ние си вземем си ти. Тази е моя, какво? Аз съм Пешко, уча в ТНТ-то, Демек професионална гимназия град Вин. Що Демек? Що Демек? Еми, то вече стана, нали това, няма случайно. И какво да кажа още? Хобито е, какво правя? Въргаляме се от време на време. Колко година? На 18 години съм. Влизам в 21-а. Хубавото е, че не говориш сериозно. Това ли е хубавото? Не. Дай сега, дай по нещо нещо. Ами аз съм Симон, уча в професионална гимназия. На 17 години съм. Обичам слушам музика, играя брейк, баскет също, футбол, абсолютно всичко обичам. Я разкажи някакви вици, ти знаеш много. За начало. Сега с на дума за Лили Иванова мога да кажа един за не. За Лили Иванова? Да. В Египет, нали, така, археолозите отворили една пирамида, влизат археолозите вътре, отварят един ковчег, вътре една мумия, нали, размоталя така. И моята първите думи били: Лили Иванова още ли пее? Значи, световно първенство по футбол в България ще се проведе в България през 2052 година. Значи, първенството ще се открие в село Слана Бара, то до тогава сигурно ще стане град. Не се знае, нали, за това. И ще бъде открито с химна на България, изпят от Делосъм, Гео, Ванко 6 и незабравимата прима Лили Иванова, разбира се. Чай, я да изчислим, 2052, ние на колко години ще бъдем тогава? Аз съм на 14. Някъде за около 5-6 века. Окей. Половин век сега. Да, а може да се пее, още се държи на сцената тази жена. Ма як? Ама не сме тук обаче. Не сме тук да обсъждаме нея. Добре, аз вземам 3 пластични операции и аз ще бъда така, бе.
Да, започнем по темата, искате ли? Окей, аре. Добре, аре кажете ми вие сега като тинейджери на 21 век, какви интереси имате? Какво го вълнува един тинейджер? За какво се бори един тинейджер? Аз не го сетя. Кой може да сети в Аз момента? мога да се добре. Какво ме вълнува? Точно ме внут момичетата, много момичетата. Не, че ги смеем така, като носим кърпички, обаче просто много ме внут, много ме кефти момичета. За мен те са достойни за уважение хора. Те това мога да казват. Аз се плескам момчета. Няма да дадем малко предимство на дамата. Емилия, те какво те вълнува? Ми сменя ти като носник. Други. Ходиш на дискотека с приятелки, така ли? Да. Това ли най-много те вълнува? Не си Да. ръчиш уроците. Учим ги, но това най-много ме вълнува. Ходиш на дискотека, защо така? Мислиш, Приятно. че като ходиш на дискотека, какво ти става, какво получаваш от това? Ами, много ми е приятно. Обстановка, приятели, гаджета, това. Разбира се. Ок, Иляна. Нека Хари каже, Какъв беше въпросът? Да, това бе го забравил, между другото. Отдавна ме питат това какъв беше въпросът, но сега нямам картончета, сега нямам Значи, какво ни картончета. кефи, ами? И какво ви вълнува? Всички знаят, че моята компания специално ни кеф е брейк. И всичко, което... не знаят, че ние нямаме. Ей, кефиме се на черната музика, рапа, те такива работи. Принцип, когато сме малко изнервени такива работи, обичаме да слушаме музика, отиваме на дискотечки, въртиме се малко, чистиме пода и всички такива работи. Добре, каза, че слушаш музика, извинявай. Каза, че слушаш музика, когато сте малко така ядосани, нали? Помага ли ви? Да, естествено, музиката Мотивира действа успокояващо някакси така. Просто когато слушаш музика, се отпускаш така и за момент се пренасяш на някое друго място и започваш мечтаеш се, кефиш такива работи. Сил. Ме кефи чалгата, някои пъти. Предател. Предател в Вече нашата ме кефа. компания. Обичам психолог с кола. Не, бази го. Не, повече ми кеф ска. Обичам слушам черна музика, кефът на момичета, друго какво. Не мога да сета. Риболов ме кеф, знаеш. Мега. Да. Ходиш на лов, окей. И какво? Обичам много риба. Кълвели. Майстор си, какво да кажеш. Къде ходиш на риболов? Еми в кула по летата си зависи. Но то вие не съм бил. И так, ти ходиш ли на риба? Какво ти кажа за риба? В принцип, като бях по-малък, така, Охни. като нямах други увлечения, сега вече момичета не разбира се. Преди така с баща ми ходих, обаче сега по-нататък ще става въпрос за баща ми нещо, не се понасяме много добре с него. Така, всеки си има проблеми, затова не ще говорим сега. Добре, понеже другите споменах, че много ги вълнува музиката. Един тинейджър, главното, което вълнува в неговия живот, музиката ли е наистина ли? И да, музиката наистина е част от това, което те вълнува, обаче има и други неща. Не трябва да се пренебрегва другите неща само заради музиката. Това не слава. Добре, момичето, вълнува ли е музиката? Същото мнение. Тя също те вълнува музиката, обаче Да. това е музика. Чалгата. Чао. Вече има това прибършено. Да. Черната музика ме вълнува. Уважаеми телевизионни зрители, да ви кажа нещо. И им открит телефонна линия. Телефонът е 31011. Код за вие е 094. Можете да се обаждате и да ни кажете вие какви интереси имаме и за какво се бори един тинейджър. Нали знаете, че ние обичаме питаме така, за какво се бори един тинейджър? За какво се бориш, Пепи? Ако трябва да бъда откровен, сега вече е много мрез да бъда откровен. Пред всяко мисля Не си в искрено и лично спокойно. Преди мисля, че танцувах брейк само заради момичета. Бе, за това ли се захвана? С брейк? Да, сменяха ме като носни кърпи. Да, бе, сменяха ме. Една компания ме минаваха всички приятелки, бе. Да, бе. И просто разбрах, че не съм харесван заради самия мен си. Просто ме вълнуваше да играя брейк само заради тях. Но с течение на времето брейк ми стана нещо като собствено аз. Част от живота ми стана и вече не танцувам много често, но танцувам само заради собственото си удоволствие. А преди не беше така.
Значи с танцуването ти даде удоволствие. Кара от начало го нямаше. Да, имах удоволствие, нали, кефеше ме много повече от сега, нали. Сега кефи ме, нали, но не чак толкова. Заради други причини. Добре, понеже предаването ни знаете имате една насока към училището, я кажете нещо с училището, проблеми и интереси в училище. Проблеми много интереси, никакви. Чак никакви. Абсолютно никакви. Все пак учиш. Предполагам, че имаш интереси да завършиш. Единствен интерес. Само Да това. сбуташ някакси средно образование, след това малко трудно. И добре, значи на... За вуз. Аз отдай разбрах какво е вуз, бе. Какво е? Виж учебно заведение. Да, не го забрави. Да, не го забравя наистина. Не, в смисъл такъв, като ходиш на Не, училище, бих искал да изкарам, нали, вуз, ама Не знаеш, дали ще можеш. Ама няма шанс. толкова понатисна, разбира се, никой не е малумен, никой не е тъп да изкара вуз, ама някои си мислят, че искат. Тези, които такова, ходят, учат и не могат да вземат вуса, нали? Мислят си, че искат, а не искат и затова не могат да вземат вуз. Иначе човек, ако наистина иска да вземе вуз, ще го вземе, му единственият проблем е пари. Добре, заговорихме за пари. Парите проблеми са на един тинейджър. Но, Абсолютно. Да чуем и другите по темата ми. Так. И за парите специално, парите никога не стигат, така. Колкото пари да има, винаги си иска, може това си е човешко качество, просто няма начин. Винаги парите ни не стигат. Така е, аз парите не стигат. Колкото повече имаш, толкова повече искаш. Ами так ти какво би предложил, например, казваш, че не ти стигат никога парите, как може да се оправи с това? Или то не може да се оправи това? Въпреки че казах, че с баща ми сме в много добри отношения, мога да го цитирам, нали, начинът не е да се намалят разходите, да се увеличат приходите, сега това. Обаче за сега на този етап още не съм пълнолетен, не мога да изкарам сам пари, но възнамерявам вече като порасна така, навърша 18 години, мисля вече изкарам сам пари и съм доволен от тия пари, които получавам. Това. Хари, ти имаш ли интерес в училище? Не знам. не знам, не искам да Я кажа. помисли. Като се замисля така, май трябва да имам, не знам. Не, чакай, смисъл такъв, като ходиш на училище, знаеш, че там срещаш приятели, ходиш на кафе. Това е един интерес, да. Отиваш на кафе. Сутрично кафе, да. Не, проблемът е такъв, че повечето, може би повечето младежи мислят, че ходиш на училище е вечно учене, но според мен е тъкмо обратното. То там си е вечен купон, срещаш приятели, това Да, това, естествено, това, отиваш на даско, лапчета, това с приятели, гоните момичета, такива работи. Е така. Бавате се с даскалите колкото може, изкарвате ги извън релси, след това да не вземат психически изпит. Е така. Да, но след това накрая обаче трябва да се поправиш, нали? Са. Всеки... Може да се каже нещо. Всеки газар си има... Кажи. Нека това продължи първо. Няма, да е. Според мен, наистина е така, когато е в вакансия и всяко казва, хой ми се на училище и другите си мислят какъв този зубър, само отива на училище да учи. Това му е само на него. Обаче всъщност на училище е много по-готино, защото там всеки ден си с едни и същи хора, пускате лавчета, смеете се през часовете, не е еднообразие само да учиш. Училището е забавление от една страна. Да, ти си добре в математическата, нали? Имате момичета. Имате момичета, не? Я питай какво става. Не, наистина в темата ето е малко по-трудно за момичета откриване, обаче пискуват от вас, вие си знаете. Така е. Дайте да го свалим Така ония е, блок, ма- бе, дето ни пречи, Има един блок, дето ни пречи. Значи този проблем с момичето мога Ето Бог да ви пречи мое. Това ли? Ти там ли живееш? Ти няма да има къде да живееш. Ще намерим подслон. Окей, Тук в махлата. на палатка. Аз си забравих мисълта. Хубаво. Аре, добре, кажи за проблеми в училище. За момичетата говорим. Да, бе, да. Нещо такова. За блок. Ама няма значение. Проблеми, даскалото, така ли? Освен, че няма момичета в темата, ето това го разбираш. Повечето Да. с учителите. доколкото знам. Значи, даскалите там от нас искат да учиме, но някак си, ако го кажа само това, няма да ми повярваш. Че те не ни позволяват да учиме. Нали не вярваш на това? Защо мислиш така? Не, Слушай сега. Например, ти отидеш при даскал, ей, даскале,
Пусти за този час, утре ще ти взема един кебаб. Утре ще ти взема един кебаб, ще почерпа, не знам с колко. Тя е моята неща, няма проблеми. Бегаш един ден, 2 дена, след така даваш пари за кебабчета, но си бегаш, но часовете си правиш кеф. Няма проблем. Това е по твое желание, в смисъл. Да. Учителя не те кара да го купиш кебаб и да бегаш. Да, но слушай сега. След това те искат да учиш и така нататък, нали? И не само те, и родителите, нали? Това някакси задължение, но няма значение. Искат да си да присъстваш в часовете, да слушаш и така нататък. А те някакси ти дават някаква свобода, разбираш ли? И ти свикваш с тази свобода. И след това, което няма. И след това, да. Ясно. Силно, ти така ли мислиш? Определено, значи корупцията, говорим за корупцията, поне аз доколкото разбирам, в смисъл, че учителите са продажни, ако не всички, поне част от тях. И тъкмо това пречи ли наистина да имаме интереси в училище, в смисъл подкопава ли ти така краката? В какъв смисъл? Кое е да ни... В смисъл корупцията, това продажничество от страна на учителите, да, пречи ли? Ами да, пречи ни. Как няма ни пречи? Смисъл като... Слушай, пречи ни то така, като подкупиш един учител и нали бееш от часа и след това имаш някакви неизвинени и не мога да извиниш. И ти пречи, просто не мога да сванеш материал. Губиш малко от материал. Да речеш, че си намериш извинителна бележка, но въпросът е такъв, говорим за знания главно. Да, точно, и аз за това говоря. Значи, Нали като знаеш някаква бележка, ти си извиняваш от часите, обаче не си бил в часа и просто не знаеш урок, дето е минал. Абсолютно си го знаеш. След това, ако те изпитат, какво ще знаеш? Нищо. Иляна, при теб как е? Още един кебаб. Значи, какво е необходимо, за да печелим необходимите знания? В училище именно. За да може да ни вълнува повече училището, може би. Посещават редовно часовете. Да, аз знам какво друго. Емилия, ти имаше предложение. Посещават редовно часовете, да си учат уроците. Да се разбират с учителите. Да. Да не се заяжда с учителите, да не се пият по време на час, да не хвърлят хартийки в класната стая. Ти знаеш устава. Да не пият, да не пушат, да не взимат наркотици, да не псуват, да не говорят мръсни думи, в смисъл мръсни думи такива. Например, и разбираш ли, това ли са мръсни думи? Да, това са мръсни думи в чистия български език. Като се замислиш, разбираш ли, това са мръсни думи. И всичко това. Но в крайна сметка тези, които го правят, разбират, че няма смисъл да живеят. Добре, знаеш ли, чак сега разбирам, що пише на дисковете, по принцип на компакт дисковете с рап пише внимание родители мръсни думи, защото има много Дали е за това? Дали е за това? Няма за тема. Добре, имаме ли интерес за получаване по-голяма свобода от страна на родителите? Сега от друг аспект, Митак, ти отде спомена нещо. Определено аз имам такъв интерес, защото много ми става гадно, когато мои приятели за 8 марта, например, ще се съберат. Обаче аз не искам просто да говоря с баща, защото знам, че той няма да пусне. Просто ограниченията, вечерният час. Моят баща дори не се интересува за вечерният час. Той иска много по-рано да се прибирам. И то не е заради самия мен, че аз нещо съм направил, нещо съм се провинил. Според мен аз даже горе-долу така добре се справям в училище. Но имах леки проблеми с брата и там, той имаше, всъщност не аз с него, той имаше проблеми с наркотиците и това много ми тежеше на мен на цялото семейство и бяхме почти на крачка така да се разбие нашето семейство, обаче успяхме да се държим заедно. И точно заради това те сега по този начин искат да му опазят, аз го разбирам. Обаче ми е много гадно, че моите приятели, например, ходят много повече от мен на кафе, на купони, това, правят разни неща, които аз не мога да направя, защото знам, че нашите не ми дадат. Добре, не мисля ли сте за това, че все пак, както ти каза, родителите искат да те предпазят от нещо лошо, което е наркотиците? Специално искам да кажа, че това, от което искат да ме предпазят, аз вече съм осъзнал, че е много лошо това нещо и съм се заклел, че никога няма да правя такива неща. Обаче, както се казва, никога не казва никога, защото сега някой може да се случи. Обаче, не искам да се захващам с такива неща, защото знам, че водят до фатален край, както стана с моят брат. Изобщо не ми се говори с това много неща, гадно. Пичове, кажете ви за свобода от страна на родителите. Аз свобода от моите родители имам, но проблема си е в мен, защото аз много се съобразявам с тях и по принцип не се прибирам късно. Не ги слушам, нали, но просто не искам да ми създавам главоболя. Някакси, как ти...
И като се прибере по-късно, се притесняват и така нататък. И Не искам да им и се ти дава точно за това отбор. се прибираш по-рано, така? Да. Не е много рано, нали? Нормално. Да, нормално. Хубаво. Родителите са доволни от теб, предполагам, а? Не знам, трябва да питаш те. Не съм ги питал. Ще ги питам. Не Питай съм ги, ги питал. Питай ги. Захари, кажи нещо ти. За коя? За свободата ли? Да. А, Не, Либерте. Дали прекалената свобода води до една прекалена разкрепостеност от страна на тинейджерите? О, да, определено. Определено. Ако родителите нямат контрол над своите деца, просто те стават някакви изроди. Просто те сте така. Колкото за самото удоволствие, разбирате. Или за прото е така. Ако нямаш контрол от родителите ти, например, не са ти казали преди това да не взимаш наркотици, нещо сорта, ти като чуеш това, ти браче, ти чуеш, купуваш си една джонга и почваш да дърпаш. Е това, виж каква е тръпката. Какво е това, Джон? Сега. Иляна, кажи, ако да речем един твой родител или родител дава прекалена свобода, дава свобода на даден свой тинейджер, обаче след това иска да има контрол над него, дали ще успее да установи този контрол или ще го изгуби? Зависи от детето. Ако е прекалена свободата, едва ли ще успее. Не е смисъл нормално, да го, както са другите, пускал да ходи. Не. Защото па не може само да го спира, се стои в тех и да не го пуска никъде. Трябва и да има малко свобода. Всеки има право на свобода. Пак. Силно, ти имаш свобода. Да. Какво кажеш за тази свобода? Баси всички са казали това, дето Не, си искал да в кажа. смисъл, добре, да речем, ако родителите искат да установят контрол, ограничават ли ти свободата? Не, аз си излизам когато си искам и когато намеря за добре, тогава се прибирам. Когато намеря ми удобно. Не се приберам втория ден. Добре, имате ли проблеми да речем някакви преперни с родителите или конфликти относно това? Пускай ми да излизам до по-късно и така нататък. Не, аз нямам проблема. Като кажа на баща ми или на майка ми, ще изляза и се прибера в еди колко си часа. Така за няма проблем. Обаче се прибереш толкова. Що, закъснеш ли след Какво това? става? Какво става? Не, след това, като речеш пак така излезеш на някакъв купон или дискотек, няма значение каквото и да е. И след това вече няма излезеш. В колата ли излезеш ти? По принцип. Зависи. Кога съм на кеф. Добре, я ми кажи, родителите, да речем, като излезеш в махалата, пускат ли те да седиш до по-късно, а като излезеш в града до по-рано, да речем? Май обратното. В града повече, тук по-малко, така. Не. Добре, кажи. Значи май не те разбрах. Нищо. В махлата, колкото си искам, може да се дълбача в града, зависи. Зависи от много работи. Ако се обая на баща и на майка, може да се даде доколкото си искам пак. Ако не, ще остана до... Зависи от колко изляза. А точно при него става въпрос за печени родители. Това е номер, ти имаш печени родители. Как да имаш печени родители? Има родители, които се стремят да се движи с вълната на младите хора, да ги разбират. Да са модерни. Да, докато има хора, които си живеят с устарелите разбирания, така както е било при прабаба ми, така ще бъде и при мен, разбираш, това не е нормално. Проблемът е там да спечелиш доверието на своите родители, просто те да са толкова, как ти обясня, че да спечелиш доверието им въобще. Да имат вяра в теб, разбираш ли, като им кажеш нещо. Да осъзнаят, че ти си вече на такава възраст, която мога да взимаш решение сам и мога да се грижиш само за себе си, без да си причиняваш някакви тъпи работи там. Точно това е трудното да им го докажеш. Ако имаш достатъчно, можеш. Мога ли да разкажа една случка по този въпрос? Казвай. Значи бех на 10 или 11 напълно точно и бех излезнал. Не помня се. Спривай. 10 години или 11 години, не помня. Обаче беше отдавна. Това го помня. И бех излезнал на дискотека с приятели. И бех се прибрал в 3. 3 часа бех се прибрал и тогава си имах много проблеми. И след това вече бех наказан за няколко дена, но това е друг въпрос. Сега какво става, до по-късно излизаш ли? Не, сега вече си нямам никакви проблеми, абсолютно. Доколко ще излизаш конкретно? Зависи, ако сме на дискотека, ако сме на детска или вечерна, зависи. Не искаш да кажеш ти. Поискаш по-точно така? Не, спокойно. Да, бе, ако е сгаже, да речем, родителите принуждават ли да се връщаш по-рано? Що? Пепе вика, че без гаджета не излизате. Я му дай микрофон. Беги, бе, що момчета, не излизате ли само момчета? Не излизате ли само момчета? От града се излиза само момчета. Какво? От града излизате само с момичета. Намират се някои. Някои фенки на брейк.
Те се зарибяват лесно. Да. Лъжат ни с бомбончета и брисалки. А те знаят ли, че ходят с тях? Те знаят ли, че ходят с тях? А? Не знам. Дали знаят? Питал ли си Не ги? се базеки, пази си десен за мъжа си. Окей. Аз съм десен, какво лошо има? Слави Трифонов десен, Йонио Сблъсък и десен, какво? То се твърде това ще стане мода да го е. Що е? Нищо лошо си десен, какво? И ти ли си такъв? А? Да. Да. Ега, лъж. Аз да лъжа. Може да аз кажа нещо относно момичета. Те, например, казвай. моите родители са точно обратното на техните. Когато, например, кажа на нашите, че излизам с момиче, те ще ме пуснат до много по-късно, защото може би искат да направят по-добро впечатление на момиче, защото тя така е потенциално смеха, както вече каза майка ми. Да, ясно. И против моите приятели имат много повече неща, толкова против момичетата. Винаги, когато се хвана с някоя нова момиче, казват каква тая, къде учи. И ако учи в нея чак толкова елитно училище, те си мислят, че едва не е голям пустиняк и и май ще ме зареби по тия неща. Разбираш какво става просто? Емилио, да, Ян, кажи, ти като излизаш, да речем, доколко че се излезеш с приятелки, това, имаш ли някакви ограничения родителите? Да, имам ограничения. Ама в смисъл, задоволят ли те тези ограничения? Не. Не, искаш по-голяма свобода. Да? Знаеш ли по какъв начин можеш да я получиш? Според тебе как би могла, да речем, ти, твоето мнение, спечелил ли си доверието на твоите родители до сега? Или ако не, какво е нужно за да го спечелиш? Да, спечелих. Те по някой път ме пускат по-късно, но по някой път ме ограничават. От какво зависи това по някой път да те пускат по-късно, по някой път по-рано? Зависи, ако съм седнал с брат ми или с някой друг. По-късно се прибирам, ако съм сама или с приятелки по-рано. Ваш пращаш ли с придружителя, пичва? Да, знам, майка ми баща ми са тук, аз живея тук, определя ми. Не съм тук Свищов, съм че като съм се на Свищов, предполагам пределно живея и си знам колко си искам. Никакви ограничения? Да. Все пак има някакви граници. И си пиеш колко искаш. Обаче тук съм прилелям и не става просто. Да си бил в нашия квартал, 100% ще си извоюеш свободата. Що така мислиш? Ще се ожени, бе. Що е тук в квартала, де се жени? Добре, мъж, бе, какво? Защото говорим за сватби, ти жени си, например. Не. Ето, що си десен, значи не си жени. Определено, върни си млад и жени да си Ама не е сигурно, нали? Зависи от жената, бе. Ма ти не си казал, че си детствен, бе. Казах, бе. Казва да ми призна си. Казах. Ще Пепи ти да не... Лъже. Да ми умре майката, бе. Сам. Заради това сега ще прекъсна предаването, уважаеми телевизионни зрители. Пускаме сега да видим мнението на други младежи според тях, какво вълнува един тинейджър на 21 век. За какво се бори един тинейджър на 21 век? Според моите виждания, тинейджера се бори за повече свобода от родителската страна, за повече купони и за реализация в живота. Да продължа образованието си, да имам повече свобода, да ходя по заведения, да се различам и такива работи. Аз се занимавам с спорт и за мен това са интересите. Иначе интереси, какви интереси? В училище всичко да е наред, да се забавляваме повече. Това общо взето. Да речем, как смяташ ще постигнеш тези неща, които ти спомена? Значи, за да продължа образованието си трябва да уча, да набляга повече от материала, но все пак трябва да се различам. Това зависи от родителите. Дали я пускат такива мероприятия и това е. С труд всичко се постига. За реализация в живота най-вече важна роля играе ученето. Трябва да е добре информиран с някои неща и така да може да прогресира в живота. Това е началната стъпка, която е нужна на един човек. За купоните трябва да му стане някакво време, защото така от ученето той ще вземе да блокира.
И така, купони, развлечения, учене, всичко по-малко. Ами с много постоянство и много труд, иначе просто не виждам как ще стане. Или много пари, който ги има. Добре, сега да поговорим малко за проблемите. Какви проблеми има един съвременен тинейджър? Ами проблемите са най-вече семейни, от семейно естество. Сред тия проблеми тинейджерите се насочват към най-лошото. Това е дрогата, наркотиците. Някои ги опитват от кеф да видят, нали, как действат те, дали наистина е така, каквото разправят другите. Проблеми са да излизането, нали, по заведения, такива работи, защото трябва да се учи. Значи, половината от деня си на училище, след това трябва да си поучени вкъщи, такива неща и че става малко време за излизане. Това ми е проблема на мен. Аз съм човек без проблеми. Проблемите са свързани главно с парите, както вече казах, защото тук в България няма как иначе, трябва само с пари стават нещата. Иначе други проблемите, които той сам си ги създава, иначе никакви други. Дай пример. Еми, караниците с родителите, например, това най-честия така. Стремеж да получим по-голяма свобода от родителите, има ли такъв момент? Определено го има в момента. Винаги се търси по-голяма свобода. Колкото ти да ти е даден, ти още търсиш. За да получите по-голяма свобода от страна на вашите родители, най-доброто, което може да направите е да им се подмазвате. За колегите това не знаех накрая за този смях. Вие подмазвате ли се на родители, за да получите по-голяма свобода? Или опитвали ли се тази тактика? Абе да правя това да каза, че се мазим на родители, това направо от днес като валих цинкова кофа, мога да кажа. Като спил домат ме разнес. Ама какво? Не, опитвали се. Подмазвам? Да. За да получиш по-голяма свобода. Подмазване най-много страна оценките. Когато получа добра оценка, на кеф просто идва в нас и да кажа на нас, че съм я получил, защото знам, че те ще си скефат заедно с мен и това може да им промени виждането малко за мен, да си помислите, това момче си една от дучи, що не фаме да го пускам малко повече да излиза. Това е лошо. Кое? Кое? Родителите, нали, искат много неща, нали, както разбирам, аз така поне да, така както го разбирам аз, те искат, нали, някои неща, изискват някои неща, ама може би някой път родителите не се съобразяват те с нас. И с нашите възможности, може би. Не се съобразяват с нас и не ги интересува ние какво искаме. Те се държат на своето, те какво искат. Съгласен с него. Абсолютно 100%, даже 20%. Аз, например, не съм убеден в това, че той много се кефи на тази оценка, къде е изкарал добрата. Аз се кефи на това, че ще ги зарадва. А тази оценка него дали го радва? Точно тази оценка не ме радва толкова много мен, колкото, как ти кажеш, да зарадва моите родители. Радваме до толкова, колкото да им покаже, че, нали, съм напреднал в училище и те да си помислят по-добре за мен. Това. Добре, само за да зарадваш родителите ли трябва да се стремиш да вадиш високи оценки? Да? Не, високи оценки винаги трябва да се държат високо, защото иначе след това сам си натрупваш проблеми, ако научиш. И също така, как те казаха при малко там с корупцията, когато се говореше, когато отсъщаш часове е много гадно да наваксваш. И затова най-добре седи в часовете. От време на време хубаво да побегаш, нали, ама по-добре седиш в часовете. От време на време, да не прекаляваш много. Иляна, твоето мнение в въпроса? Да, хубаво е да слизаш часовете, но... Ти подмазваш ли се на родителите? Нали? Подмазваш ли се на родителите? Или пробвал ли си такава тактика? Да, някой път. Ми изпращат пари. Защо не са тук и изпращат кинти за такива работи. Иначе... За друго не. Захари, подмазваш ли се? Не, никога не съм се подмазвал на нашите и няма го направя. Защо? Защото няма нужда. Правя това, което си ме кефи мене, следователно би трябвало да ги кефи и тех. Точно това е грешката, нали, при него. Защото той се опитва да направи това, което кефи родителите му. Не се опитва да направи това, което го кефи него. Точно това е грешката и на нашите родители днешно време, защото се опитват да направят така, че да ги зарадваме ние тях.
Вярно, мислят ни за добро, нали, за такива работи, обаче важно е все пак какво мислим ние по въпроса. Добре, все пак оценките за какво ги вадим тези високите оценки? Заради нас самите или заради родителите? В някои случаи заради нас самите, в някои случаи заради родителите. В повечето случаи би трябвало заради нас самите да се изкарват тия оценки, защото все пак няма да учиш след това чак толкова много, няма да сядаш да зубриш и такива работи. Защото имаш добри оценки. Много по-хубаво е, знаете, да се натрупват, не така изведнъж не може, много трудно е така, да се наваксат много изпуснати часове, не слушане в час. Много хора така правят, не слушат час, замерят с лист, как те казаха преди, какво не е друго правят, само не е и слушат учител. Това е много гадно, нещо такова. Даже към учителя гадно. Наистина има учители, които не са чак толкова достойни за уважение. Има учители, които са толкова гадни, че изобщо не заслужават да им отговаряш на въпросите, но ти го правиш само за да... Нали, защото имаш интерес. Защото имаш интерес да пишеш оценка, да ходиш във вашите и във вас и да кажеш на вас, че си изкара добра оценка, за това го правиш. Не, че толкова много го обичаш този учител. Сигурно ти варил ли си висока оценка да сваляш момичета с нея? Не, я кажи. Мисля ли си за такава алтернатива? Не, никога не съм изкарал висока оценка да кажеш. Висока оценка съм имал, ама никога не съм изкарал висока оценка заради момече. Се пофаням на момече или па на баща ми или на майка. Никога не съм аз ним. На никога. Пепи, кажи ти. Това. Вадо ли си висока оценка, след това да кажеш на момичета, аз си имам висока оценка? Не. Що? Не ти вярвам. Нищо не. Не, аз не съм имал високи оценки. Това ли е проблем? Това ли е проблем? Що нямаш високи оценки, добре кажи? Не съм тъп. Аз не съм казал, че си тъп. Но просто като... Как ти обясниш? Не знам, защо няма. Знам, ама не знам как. С две думи нямам думи. Защото нямаш мрак да учиш или? Нямам. Имам желание да избутам някакси средно образование, но просто точно в моя клас, не знам как са в другите класове, но в моя клас само двама учат. Само двама. И колко души ти имаш? 33-ма. И само двама, защо така? Не знам. Но сигурно вие другите ги подигравате, че са зубари. Не, много добри приятели сме си даже. Въобще няма смисъл да се подигравам с някой, който иска да стане нещо. И аз искам да стана нещо, но... Точно това сега да попитам. Но, как ти обясня? Гледам другите и... Някой път, нали, аз воля приятелите на кафе, ги карам да бягаме, някой път те мен и така нататък. Връщате си услугите. Да. Уважаваме се, какво правя? Да. Не, това е нова, в конкуренция. Що е в неговия клас от 33-ма това момичета, ако учиха повече, той ще да има стимул, защото като видиш, че другите знаят, ти някакво се чувстваш много пренебрегнат, такъв някакво като тъп, наистина се чувстваш. В някакъв клас, който всички знаят, само ти седиш такъв възгушен и изобщо нищо не казваш, това е гадно. Тия двамата нямат, извиня, че се прекъсвам, тия нямат някакви знания. Може би ние знаем повече от тях. Нали, не съм нито двойкар, нито пък отличник. Има някакви оценки 4, 5, 3. Двойка много редко и шестица, но няма значение. Но те пък и те нищо не знаят. Ние нямаме високи оценки, защото бягам от час. Аз си спомням някой път да са ми оценили знанието. Оценяват влизането в час и тетрадката ти вият. Дали имаш по предмета тетрадка. Това имам проблема на тях. Не оценяват никакво знание в нашето даскало. Не знам дори така. Не съм учил. Друга. Не ми ли в твоето училище оценяват ли знанието? Да. Определено. Ти стремил ли си се да получаваш така по-високи оценки заради родителите или заради самата себе си? Заради самата себе си. Защо чувстваш се по... Да. Чувствам се по-добре, отколкото да имам двойки. В това клас има ли много такива, които учат? Да. И това кара ли те да учиш повече?
Разбира се. И так, колко много учени глави има в твоя клас? Ти спомена, че конкуренцията, наистина, конкуренцията е много хубаво нещо, което те кара да продължаваш да учиш все повече и повече. Учени глави, ако трябва да бъдат точен, всички са учени глави. Щом са в математическа гимназия, ние точно в нашия випуск имаме претенции за много добър клас, за знания, че сме били умни, обаче има хора, които проблема им, че искат да изкарат знания без да учат, само по логика да карат, обаче то не става. Все пак трябва да се отвори учебник, да се види това се прегледа. Вие отваряли сте учебник, пичове? Абе, проблема, чакай, като заговорихме за проблеми... Какво беше това? Не, чакай, нещо, не, отклонение. За проблеми, имате ли проблеми, да речем, с снабдяването с учебници или нещо такова и това пречи ли определено да получите знания? Може ли аз да говоря? Може. Проблеми с снабдяването на учебници в моето датско специално няма. Защото много се грижат за нас, защото сме от друг град и така нататък и се опитват така да направят, че всичко да ни е окей. Ама просто няма смисъл да ни дадат тия учебници, след като ние въобще не следиме да бъдем в час и така нататък. Няма смисъл целият този труд да си направят хората просто. Ето това. Това е цялата работа. Да, като си говорим за тази тема, за проблеми и интереси на тинейджери на 21 век, защото си мисля, че всеки тинейджер си мечтае за три неща. Да има пари, да има момичета и да има кола. За колата малко се поспоря. Да, но за другите две неща мисля, че съм прав, нали? Да, естествено. Добре, защо е така? Много ми е интересно. Защото това е мисленето на тинейджерите. Просто те се опитват така да направят, че всичко да им е яко, всичко въобще да бъде купон, всичко да бъде лайф. Добре, като имаш пари, какво? Всичко ти е на 6. Като имаш пари, например, няма да имаш задръжки, ако отидеш някой кафене и превишиш малко със сметката. Просто и момичетата повече се кефат на тебе, ще кажат, гледай толкова газара, няма, например, ако си някакъв убит от всекъде, гледай, не просек там, бе. И так, ти какво ще кажеш? Какво ти кажа? Това стремежите на тинейджерите са такива, главно заради музиката, навсякъде, филмите, които гледаме, навсякъде така, по рап песни, които много често слушат тинейджерите, навсякъде се пее за хубавите жени, пари, коли, жени. всичко това, да. И, например, когато някоя група се опита да пренебрегне това и да каже, че няма да пее нито за коли, нито за пари, нито за жени, те просто тинейджерите ги пренебрегнат, защото са свикнали с тия текстове, с парите, за коли, за жените. Това е основното. И по филмите, виждаме, че колкото си по-богат и колкото по-имаш хубава жена, и просто така много по-се гордееш със себе си, по-си високо в очите на другите. Добре, в действителния живот наистина е така. По филмите хубаво, знаем, че в принцип филмите завършват с хепи енд, обаче в живота не винаги завършва хепи енд. Нищо не ти пречи да си беден, да имаш грозна и дебела жена, обаче си щастлив. Това няма спор в това, обаче все пак всеки би искал да е малко по-така, газар и да може така да се похвали, това заплатата, жената, като се прибере вкъщи и разбира се тия неща. Много по-готино така, да имаш някакво самочувствие, иначе така гол самочувствие е нещо много неудобно така става от време на време. Защото има един тинейджър много пари обича да го показва. Точно заради това, защото иска да привлече момичета към себе си или... Аз никога не съм го правил. Захари сигурно го е правил. Те тинейджери, дето например, имат пари и искат да го покажат. Това просто показват мозъка си, те не показват никакви пари. Те показват, че единственото нещо, с което превъзхождат тези свои връстници, е финансовата част. Която всъщност няма значение, ако е някакъв тъпунгер. Това само искам. Добре, заговори за това. Означава ли това, че може да имаш и момичета само по багажа тук? Не само по това. То има много фактори, за да сваляш мацки. Обаче един от всичките, т.е. най-важният фактор за спечелиш уважението на момичетата и така нататък е интелекта. Интелекта и външния вид. Не спомена парите. Парите са също така неразделна част от тази процедура, обаче са на последно място, според мен. То външния вид, един вид е огледал за финансовото състояние. Въпреки че има хора,
Има хора по пазара, ги гледам, например, ходят с джапанки, някакви бити, къси панталонки, а ги знаеш, че са Милионери, вършили пари навсякъде. абсолютно. Изобщо така. Обаче всеки, въпреки колкото и само финансовите състояния, винаги трябва да се стреми да изглеждаш добре. Защото когато те видят, че изглеждаш добре, те малко по-така се ориентират. Какво говори на момичето в студиото, нека да питаш нея. Да, извинявай се, това обаче имаме телефонен зрител, който чака на линията да го чуем него. Ало, добър вечер. Добър вечер, чувате ли? Да, чуваме ви, представете се, ако обичате. Казвам се Славчо Иванов. Да. Имам един въпрос към това момче, където говори. Момент са. Значи, вие родител ли сте или ученик, само да питам? Ученик. Окей. Към Митака ли имаш въпрос? Да. Кажи. Има ли пропуск той да влиза в квартала? Митко, искаш да питаш Митака какво я пак? Има ли пропуск да влиза в квартала? Защо да го няма това право? Аз питам дали има пропуск. Митак, какъв е проблема? Митака е тук. Не, Митака е тук по наша покана, значи поканихме го тук да гостува в предаването, защото се познаваме с него. От никого не трябва да има разрешение за да гостува в квартала. Той е мой приятел. Не е разрешение, ти не ме разбираш. А какво? Пропуск. Пропуск. За какво му е този пропуск? Ама чакай малко, ти... Линията. Не, спокойно, ти като ходиш в града, искате да някакъв пропуск, не трябва да разсъждавам. Искате? Да. Глупости, сега... Влада, ходил ли си? Къде? В склада? Не съм ходил. Ами, отиди и че видиш. Значи там какво става? Искат ти пропуск, така? Там искат пропуск, да. Добре, де. Това... Ние не сме в заведение, Митака не е в заведение, Митака е в квартала, не е в заведение. Ами, това заведение се намира в града. А Митака се намира в квартала. Аз мисля, че няма никакъв проблем, разбираш ли, той може да си идва в квартала, не ходи по някое заведение. Да, не се карам, аз само питам дали имам пропуск Митака. Няма пропуск, определено няма пропуск. Да, той е тук с мен, защото ми е приятел. Аз само искам да се питам. Окей. Това ли беше? Нещо по темата няма ли да кажеш, когато разсъждаваме? Ти за какво се бориш? Я кажи. Затвори. Хубаво. Значи искаше да кажеш, че няма пропуск Митака, не искаше да кажеш нищо по темата, но нищо, давай на там. Окей. Да, разбирам, има проблеми, значи, по заведенията, значи това може и да го обсъждаме. Има проблеми по заведенията, обаче това не означава, че не трябва да пускаме момчета тук. Митак спокойно, няма нищо страшно. Момчето е доста свестно, познавам го, сега се сетих кой е, колегите от апаратната ме подсказаха. Така че няма нищо страшно. Продължаваме там. Пичове, кажете нещо. Кажете виц. Да се оправим нещо. Ай си го кажи. Кой? Аре си го. Тя се сета, аз си ти. Да говорим по темата. Да, говорим по темата, окей. Вици или темата? Избери се. Виц по темата? Да. Виц по темата. Става по темата. Значи разхождат се Миш Шемара и майка му. Шемар, кога е бил дете. Да речем, тогава му викаха сигурно плесничето. Сигурно кога е бил по-малък, му викаха маслинката. Но тогава му викаха плесничето. И разхожда се с майка си, нали, по варна там, по плажа. И пита майка си: Маму, защо съм такъв олигофрен? И майка му каза: да, знам да пита баща ти. Що така мразиш Мишове и го подиграш, Не знам. Не знам. За какво? Защото си има нещо повече от другите рапъри, а не е. Що да не е? Той е първи, който започна да прави тази музика. Не е първия. Не е първия, но е... И точно за това сега, по мое решение специално е последен. И по мое. Добре, не мислите ли, че Мишо прави много по-яка музика от другите? Само музика. Ние музика говорим, ама покрай музиката слушаш и текста. Ако става въпрос за музиката, аз съм свидетел. Слушал съм не толкова известни рапъри от чужди страни, нали, най-много от Америка, които намирам много общо в рапирането на Шамара и на Конса, заедно с... в тия песни беше просто с еднакви стихове. В смисъл плагиатството, така ли? Затова точно така, плагиатството. Те просто взимат мелодията, променят малко и правят песен. Така не се правят песен. В чалгата има... Обясни три... Да, в фолка, няма се музика. В поп-фолка. Поп-фолка има такива текстове.
А в турски, а в гръцки и а в сръбски. Разбираш ли? Да, ясно. И Миша Мар прави такива текстове. А в американски. Това също, да, наистина. А това не е... Всеки мога го прави това. Добре, и аз спрем за музиката, сега си говорим пак за проблеми. Проблеми с цигари и алкохол. Тинейджерите, като че ли повечето тинейджери ползват едното и другото. Сега друг е въпросът за какво. Има хора, например, които пушат и пият само за да се направят на интересни пред приятелите си. Защото до един момент техните приятели не си им обръщали никакво внимание, мисли си ги за някакви духаняци и изведнъж, нали, те почват да излизат с тях по купони, да пият заедно с тях, да пушат заедно с тях и те си мислят, че по този начин ще си спечелят приятели. То не е така. Номера е просто така да бъдеш самия себе си. Да бъдеш самия себе си, да общуваш с другите, а не само да се затваряш в собственото си аз, нали, и така. Емилия, ми кажи твоята гледна точка. Според теб тинейджерите много ползват ли много цигари и алкохол? Някои ползват, те по-често го правят за кеф и за удоволствие. Някои от тях. А не мислиш, че го правят, както споменам и така, за да се спечелят приятели? И приятелки, защо не и приятелки? Иляна, ти какво мислиш по този въпрос? Аре, кажи. Да, теб. Не, заслужава ли се да речем заради приятел или заради някаква мацка, там да се правиш на тариката, сега аз пуша, гледам, аз съм голям газар. Нищо ще си докарам рак на белия дроб. Или пак аз пия алкохол, да, и ти се маха черния дроб. Добре, аз не мога да разбера какви приятели ще спечелиш, като се напоркаш до козирката и залиташ на всяка крачка и отиваш и говориш с някакъв странен акцент, който не е ясен дори за родителите ти. Въобще не мога да разбера какви приятели ще спечелиш. То не е толкова чак за цигарите алкохол. Те просто искат по този начин да се приобщат към компанията. Защото за тях компанията, те искат да са в компания и тези, които не са в тази компания, веднага да кажат, виж го този с какви хора се движи, той е по-голям газар от нас и просто искат така да другите да ги поставят в неудобно положение, обаче не се прави така това нещо. Ако им харесва да има облака от пуши, какво? Да си запалят гума за 1 март. То свърши, бе. За 8 март, добре. За 8. Да, може и за 8. Не, нашата компания вече отказваме цигарите. Ей, новина! Отказваме цигарите! Бега. Да, бе. Пробваме се някак си. По какъв начин? Абе, затова вие с тия дъвки. Да, бе. Затова ли? Затова ли, а? Я кажи. Нали ги отказваш, какво става? Сега ще ви покажа. Помниш, че ще ги дам после. Стоя много да късно, разбираш, защото знам, че ще ги притеснявам, но аз не искам да ги притеснявам, разбираш ли? Така че, но определено, по някой път, значи, онзи ден се бех ядосал, защото не ме пуснаха да хода в Божурица. Казвам ви го наистина. Обаче след това разбрах, че това е било за мое добро, защото ако бях ходил в Божурица, сега нямаше да мога да правя едни други готини неща. И така че също е било за мое добро, разбираш ли? Спирам. И при моите родители е така за добро. Това е един вид оправдание вече, не знам. Все е за добро, за добро. Няма ли да е по-добро, ако правим каквото искаме? Да, но нека си... То ще е по-добро за момента, обаче след това дали ще бъде по-добро, не е сигурно. Да, то ще е за добро, ако ни дадат заплатите си. Да, ако ни дадат заплатите, е добре да разсъждаваме така. Родителите, като взимат заплата, ги разпределят така. За училище, за храна, така нататък. Така пак за нас. Но проблемът е такъв, че ние ако вземем заплата, да речем, ти, например, аз съм 100% сигурен, че ходиш на кафе с тия пари и ще ги изхарчиш така, набързо. Ами за какво са пари? Ама именно, доколкото те разпределят парите си пак за нас, за облекло и така нататък. Разбираш ли? Умно! Уважаеми телевизионни зрители, сега вече можем да прекъснем. Прекъсваме, не. Реклама е това. За реклама. Уважаеми телевизионни зрители, понеже сега преосмислихме това обаждане на нашия телевизионен зрител и се сетихме, че може да попитаме един такъв въпрос, понеже в миналото предаване темата ни беше за проблеми, които имат тинейджерите по заведение. Декорът ни се руши.
Добре, значи проблема е такъв, защото на някои заведения не допускат роми. Въпросът ми е такъв, защо се получава така? Захари? Да. Защо на някои заведения, да речем, не допускат роми? Защо има проблеми? Зависи, значи. Защото има, нали, как да кажа? Наш човек не иска микрофона, няма начин ще му дам. А що, нали, някой ром, да кажем, да не кажем цигани, що може да се убие. Не, че аз не съм. Някой ром, като влезе в едно заведение, може да се издъне нещо. И заради един патец след това всичките, не мога да влезе след това никой. Аз поне така си мисля. Заради един трябва патец всички. Так, трябва ли да има такова разделение, так? Нали така, когато още нямах връзка така изобщо с младсинствата, не казвам точно с ромите или с някой друг, си мислех, че трябва да има такова разделение. Обаче сега изобщо не мисля така. Трябва всички да сме на дно, защото ние всички сме хора все пак, така си. И това, че по принцип на ромите са известни като така крадливи, нагли и такива работи, това не е вярно за всички. Може да има такива индивиди, обаче не може да съди по един човек за цял един народ. Окей. Времето е напредна. Симо, искаш да кажеш нещо явно. Да, то по принцип ромите ги определят винаги така, някакви крадци, убийци, изнасилвачи и всеки тем подобни. Обаче някой ром, като направи нещо добро, това не го зачитат. Абсолютно. Като стане нещо, нали, някаква издънка, като стане, гледай, циганска работа. А българската това е, паси. Точно така, това, което той каза. Когато рома направи нещо, което нещо добро, те не го зачитат. И също и обратното и при българите. Когато някой българи направи нещо лошо, те веднага го преписват на циганите. Кой са го грабили? Кой го граби? Много ясно, че цигани защо? Защото те са крадливи, те са такива хора. Българите просто те имат някакво огромно самочувствие и си мислят, че така, че винаги трябва да преписва вината на другите. Това не е. Винаги първо вината се търси в самия тебе, а не в някой друг. Добре, за какво ако се открадне нещо, например, и да речем, че има заподозрени циганин и българин, за какво винаги циганина е с предимство? С предимство добра за все пак и тези хора ще дадат примерно, не само циганите знаят да крадат, баси и това си... Не, виж сега, както значи при нас има крадци и така нататък, така има и при българите. Всички крадат, всички лъжат такива работи. Всеки е правил по нещо, нали, което не е чак толкова добре. За какво винаги, например, се обвиняват циганите, вместо българите, например? Добре, Захари, не мислиш ли, че може би от разликата в образованието може би се получава това, възпитанието от страна на родителите? Не, напротив, според мен разликата е, как да кажа, чисто и просто на етническа основа. Само за това? Има расисти, има всеки там хора, вече знам, просто живота е такъв. Всеки търси, значи, на кой си хвърли белята и така нататък. Например, ако създаде, например, ако, например, влязат в съд, нали, да решат кой е виновен, така, например, по обвинението, 100% циганин ще бъде обвинен, според мен. Според мен разликата не е в малцинствата, по-скоро в финансовото състояние, защото нали, навсякъде се виждат роми по града, не казвам, че всички са такива, но се виждат такива, които събират боклуци, движат се с много мръсни, укъсни дрехи и всички си мислят, че те, щом са в такова състояние, значи те са склонни повече към краденето. Но не казвам, че има и такива и българи. И много ме дразни този, когато кажат, когато някой българин така пак с така укъсни дрехи и те му казват, гледа това как е като цигани. Като че ли всички цигани са така укъсни и прости и какво не е друго. Изобщо не е така. Емилио, ти какво мислиш по темата? И аз мисля същото. Някои българи мислят, че ние сме нещо много долно. Обаче не ни познават достатъчно. Точно това исках да кажа аз, защото все пак и ние сме хора и ние се развиваме и даже сега в момента мога да определя състоянието на нашия квартал като някакси, не знам, много по-блестящо от състоянието на някои хора от, например, от града. Други махали? Да, например от града. Да говорим за българи, цигани, както се поставя въпрос, нали. Според мен има хора сега в квартал, които просто няма сравнение с някой от града. Просто ние са нещо като гнители, нещо от сорта пред тях. Според мен.
точно, че в представите на всички видинчани, може би и на българите, винаги циганските махали са нещо като гето. Те, циганите, са били прости, глупави, те нищо не разбират, но има много образовани цигани, има хора, има роми, които са натрупали своето богатство благодарение на своя ум, благодарение на това, че са ходили в училище и са учили. Обаче, както Пешката каза, нали, че проблема за образованието е финансов и това е много гадно това. Значи ще ви разкажа един случай, който ми се случи. Отивам един ден да си вземам качето от даскал и някакви бабки пред мен. Аз ходех прекалено много бавно, защото сигурно бях отчаян. Забравих точно как беше, но и едното так... Извинявай, Пепи. Извинявай, мога ли да те прекъсна, обаче имаме зрител, да не го караме да чака, разбрах. Да го чуем. Ало, добър вечер. Добър вечер. Да, добър вечер. Да, абсолютно. Нормално ще. Добре, бихте ли се представили обаче? Моля? Не, кажи си имената, защото трябва да ги запишем на едно място, защото ни трябва. Да. Окей. Добре, Слави, кажи. Значи според теб някои хора, представители от нашия етнос, правят лошо за другите, така ли да те разбирам? Извинявам, обаче връзката е много лоша и не те чух. Ако може по-високо да говориш. Ага. Завистта, за завистта ли говориш? Ага, добре. Окей. Разбрахте, Слави? Окей. Заради завистта. Добре, благодаря ти много, Слави. Аз мога да кажа ево на този човек. Що му е напреднал и си спечелил пари всичко, ево на този човек. Много уважавам такива хора, които с труд си постигат всичко. Това. Да, моите истории, нали така, се продължи разказа, нали, тръгнах да взема качето и пред мен бяха някакви бабки. Те ходеха много бавно, но аз ходех по-бавно, тъй като сигурно бяха отчаяни. Бабките! Ходят, нали, и като чух думичката цигани, и се заслушах сега какво говорят. И едната викаше, едната казала, мога са богати, мога са всекви, ама са цигани. И това много ме накара така да се почувства някакси странно, разбираш ли, и се замислих, въобще не съм искал тогава да псувам, просто сигурно ще стане по-лошо, ще стигнем до някаква къвга, но си млъкнах и си зададох въпроса, не, просто си помислих така, че не цигани, не бедни, а точно българите са пропастили държавата, а не циганите. Това трябваше да им го кажа, но... Добре, малко, много така си изказваме срещу хората. А и съм много съгласен с момчето сега, където се обаи, защото много ни завиждат. Добре, извинявай, имаме зрител. Да го чуем. Ало, добър вечер. Ало? Да, добър вечер. Добър вечер на всички приятели, тук и по нас се виждаме. Здраво, здраво. Верно съм аз. Значи, искам да взема участие относно спора между вас. Да, казвай. Значи за краденето и етническата основа между нас. Значи краденето е за нас, циганите. А злоупотребите са за
останалия народ. Нека обърнем внимание, нали, размера на краденето и злоупотребата и тогава ще видим, че първо, нали, злоупотребата е много мащабни, по-огромни мащаби. И най-вече за образованието. Значи, приятели, разберете едно, говорим за нашето население, за ромите. Образованието е много важно за нас. Ето тук ни идва главния проблем и един от нашите приятели тук измежду вас го е казал, че образованието, не парите, образованието са на първо място. Благодаря ви. Аз също ви благодаря за обаждането. Пичове, времето напредна, сега ще ви покажа нещо, искам да го видите вие, да видите уважаемите телевизионни зрители. Ще ви покажем как стана и това нещо тук. Виждате ли го? Сега ще видите как стана това, много бързо. Предаването ни приключи между другото и сега доктор Зантен ще помага колегите да пуснат представа, която сме предвидели. Тя е на специално пено, която се казва Росо Релативно. Много хубаво. Релативно. Релакс. Така се казва песента, какво? I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? My strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life. Whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? Уважаеми телевизионни зрители, предаването ни приключи, гледайте ни отново следващия път. Когато ще си говорим за нещо много интересно, обаче няма да ви кажем за какво, за да бъде изненада, за да могат да ни гледате. Чао до следващия път. Peace. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy.
hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?